че сега ще подложа на прегласуване Проекта на решение за гласуване недоверие на Министерски съвет. Подлагам на гласуване. Моля, режим на гласуване. Моля, обявете резултата. Гласували 226, за 71, против 155, няма въздържали се. Предвид това, че не са събрани необходимите не по-малко 121 гласа, вотът е неуспешен. Господин Борисов, здравейте. За телевизия СКАТ да кажете две думи. Разбрахте ли сега, се разбрахте за бюджета? Другия път, като стане скандал в сглобката, ще ви повярва ли обществото? Нека да са всичките тук, че... Ако ние не произвеждаме добри новини за хората, ако всеки ден предизвикваме някакви скандали, за какво да съществува? Всеки ден има скандали. Еми за това, колегите от ПП и ДБ, вместо да идват да ме слушат и да ходят да приказват Найо какво съм казал, да си дадат сметка. Истинската драма ще дойде на ротацията. Защото декември месец имаме две много важни дати. 6 и 15 декември за промяната на Конституцията. Това задължително ще ни държи нас до тогава. И ако с колегите намериме сили да произвеждаме не за предмедите добри новини, а по цели сектори да разбират, че това е най-доброто, ако продължи практиката да се търсят скандали вместо обединяващи ни теми, то най-доброто е тогава да се разпадне тази сглобка и да се отидат на нови преговори. Разбраха се за бюджета. Имаше разногласия там. Не съм сигурна, че са се разбрали. Или поне това, което ние днес ще направим, доста ще им развалим рахата. Чухте какво казах днес, после ще говори пред медиите. Вчера на обяд от Министерство на финансите изпращат писмо на кметовете до вечерта да предадат проекти, които да бъдат вписани в бюджет. Който успял, успял, който не успял, няма да бъде финансиран. Това просто е абсурд. Сигурна съм, че имат готови списъци. В момента само шиканират с това писмо, нали, дайте си проектите и после ще кажат ми, вие не сте ги дали. Кой нов кмет, например, може от обяд до вечерта да подготви проектите, да ги изпрати и така нататък? Не, няма да стане това. За бюджета ще дадем сериозна битка. Достатъчно разпарчетосаха цялата държава. Министерства, постове, фирми, ПВУ, мини, Лукойл, всичко си разпределят и раздават. Сега искат през бюджета, който стига до всеки един човек. Това е, касае всеки българин. Пак да украдат парите, просто няма да стане. Кирил Петков или Асен Василев стана главният кадровик на републиката? Не, това не знам. Питайте си ги тях. Който и да е, му е лоша кадровата политика. Няма, не бягам никакъв случай. Как ще бягам? Търся даже вашето предаване, не мога да го открия. Да, кажете ни сега обществото ще вярва ли, когато отново има скандали в сглобката, след като се разбраха за бюджет? Каква сглобка? Това е правителство. Аз не мога да разбера, може ли една кака от надежда да излезе да каже, че е сглобка и цяла България, интелигентни и възпитани професори и така нататък, да говорят за сглобка муфа. Това е правителство, което има съответни политически партии в парламента, които го подкрепят. Какво има? Кой сега е главният кадровик на републиката? Кирил Петков ли стана? Виж, в кадровата част не знам кои са, би трябвало да бъде Денков. Но така като го гледам, като че ли много не му дават думата в тази част и мисля, че трябва да се ориентирате към Асен Василев. Сложен въпрос. Вчера, гледайки медиите в България, останах с впечатление, че Бойко Борисов пак е назначава министър на вътрешните работи. Вижте, сглобката ще държи в тайна всички тези неща. Лъжите лъсват. Кирил Петков твърдеше, че няма министри. Вчера се отказа, че Бойко Борисов ме предложил Калин Стоянов на МВР. Отрече се от министра на иновациите. Изобщо никой не може да разбере как са намирани тези експерти. Слушайки Кирил Петков, най-вероятно интервюта е провежда, защото той вътрешен министър го намира с интервюта. Кадровиците са ясни. Борисов, Певски, Асен Василев. Кирчо е глупака, полезният глупак, който бутат напред всички да го бият глупавата глава и да му се подиграват. Това е истината. За бюджета се разбраха, така развръзката беше бърза. Сега следващия път ще им повярва ли обществото, в когато има скандал в сглобката? Аз не съм сигурен, че са разбрали за бюджета. Те първа предстои комисия да се гледа в зала,
Там, знаете, лобистските интереси на ДПС и на ГЕРБ върват с пълна сила. Ще има скандали по бюджета, но виждайки, там се дели краденото. Не е нещо, което да ги спъне разпределянето на баницата. Да видим как ще протечат от тук нататък ситуациите, но мисля си, че бюджета действително няма да ги спъне. Дерогация срещу власт, това ли е канадската борба, която също се води? Това е борбата на едни корупционери срещу други корупционери. Тези, които 15 години пазиха Лукойл и Валю Златев и Бойко играеше баскетбол с него по игрищата и не плати Лукойл една стотинка, сега искат да махнат дерогацията, горивото да стане 5 лева. Другите, понеже са на тази хранилка, в момента Асен Василев иска да я запази, ама с дерогацията не се намалява цената на горивата. Просто свръхпечалби трупа същата тази Лукойл. От много слуги на чужди интереси България само губи. Така че не знам какви са им вътре залозите между тях, но действително е много грозно това, което се случва. Аз не мога да повярвам, че обществото, това, което вижда по медиите, действително разбира какво се случва тук. Тук се случва едно безобразие, което е продиктувано извън България. Това безобразие Христо Петров Хазарта го потвърди в едно интервю след първия тур на местните избори. Техните, нашите евроатлантически и отвъдатлантически партньори са накарали ППДБ да подкрепят правителство на корупционера Борисов и те го подкрепят. Заедно са в сглобка. Едните искат да се перат, да няма Магницки за тях, а другите искат да крадат и да управляват. И днеска с това за общините, което става, с проектните бюджетите за общините, за проектите, за пореден път показва, че Асен Василев работи в полза на ГЕРБ и ДПС. Парламентаризма къде отиде? А какъв парламентаризъм с Искрен Митев в Народно събрание и с половината от ПП? Те нямат понятие за какво са тук. Действително и този момент с Обединени патриоти имаше много по-качествени хора в парламент. По-отговорни, по-експертни. Но истината е, че нивото девалвира, то девалвира в цялата държава. И това е отражение на това, което случва в държавата. Трябва да има някакъв механизъм, по който да се подбират народните представители. Не може всеки луд, който има повече финанси, подкрепене от партия, подкрепена извън територията на България, да го праща тук в Народно събрание, ние да им слушаме глупостите от сутрин до вечер. Не питам един въпрос за бюджета, се разбраха май. Ами аз често казвам бюджета не го следя, но да, така изглежда, че с оптимизиране на някои разходи. Следващия път, когато има скандал в сглобката, хората ще им повярват ли по този начин? Много бързо стават развръзките. Ами аз не бих казал, че е бързо. Мисля, то тези конфликтни ситуации са предпоставени от това, че партии, които са опоненти, всъщност подкрепят на управление. Така че това е, казахме го и първите дни, когато беше избрано правителството, че такива неща ще има и решението е диалог. Бюджета всъщност, ние сме свикнали да го гледаме като инструмент за политики, но всъщност в електронното управление парите са на последно място. Първо, защото има достатъчно други инструменти, но така или иначе много пари са изхарчени вече, резултат не е постигнат. Аз и като станах министър казах, на нас не ни трябват пари за реализиране на електронното управление. Трябват ни насочени мерки, които са нормативни, процедурни, така че всъщност да заработи системата, в която вече са наляти едни пари. Сега правителството преговаря ли за внасяне на петрол освен от Русия, за да може да работи Нефтохим Бургас или отново ще чакаме последния път, последния момент да става истерия? Предполагам, че както винаги в последния момент ще дойде истерията, нищо ново. Какво прави правителство в момента, трудно мога да ви кажа, не ни се отчитат тук. Тая невероятна криза, която настъпи, ще има ли дерогация, няма ли да има дерогация, след три дена да я няма дерогацията, пък да има дерогацията. Много някак си водевилно ми изглежда, защото има един много елементарен ход. Самите ние в Икономическа комисия приехме една поправка, където дадахме право на правителството да назначава така наречения особен управител. Това е човек, който правителството назначава, отчита се на парламента, на двете комисии в парламента и който контролира всичко свързано с финансовата и търговската част на Лукойл. Тоест, ако имат някакви претенции, че Лукойл изнася незаконно, че Лукойл произвежда на безумни цени, че Лукойл печели много, няма никакъв проблем държавата да си влезе в функциите и да си назначи особен управител. Не го прави и въпросът е защо. Вас срещу дерогация, това ли е канадската борба, в която се случва сега? Трудно мога да ви кажа каква е борбата. По-скоро ми приличат на мазните борби в Истанбул, по-скоро в Одрин, където с някакви захапки, сглобки,
трудно могат да се откачат едни от други, но ще видим, времето ще покаже. За бюджета се разбраха, нали така? И то винаги е било така. Еме сега, отново когато стане скандал в сглобката, как ще повярват хората? Вижте, сега му казаха сглобка, което си едно чисто коалиционно управление. Преди години, върнете се назад, аз имам доста опит, този парламент, са били коалиционни споразумения, коалиционни преговори. Винаги управляващата партия или управляващата коалиция си е решавала проблемите и винаги опозицията след това е скачала върху това. Нещо ново изненадващо няма, кой знае какво. Аз лично мисля, че сглобката, не ми е приятно да оказвам сглобката, или както казва Борисов, не коалиционното управление, но това нещо ще продължи най-малкото до след европейските избори. Кирил Петков стана ли главният кадровик на републиката? Не бих казал. Според мен има други хора, които кадруват по-силно от него. Да ни кажете за бюджета, май че се разбраха. Ами това е информацията. Последната, какво значи разбиране? Разбиране в какъв вариант да влезе и оттам наследна комисията работят по темите. Друго имам предвид. За това, че сега следващия скандал в сглобката по същия начин ли също доверие ли ще има от обществото, защото много бързо се развръзката е доста бърза. Вижте, това показва, че всъщност изобщо не говорим за коалиции. И това е много важно, защото в крайна сметка и това е функция на Народно събрание. Нали, вкарват се форми на проект, в случай говорим за проект на бюджета и в комисия експертите работят и виждат къде може да направят компромиси и кое не. Вижда се и в гласуванията, вижда се и миналата седмица. В крайна сметка доста време отнема, включително вота на доверие. Видяхте, че дори опозицията реши една седмица да не си гласува собствени вот на доверие. Така че в този ред на мисли усилията върват и това е нормално. Преговори, разговори, в крайна сметка крайният резултат ще излезе от комисията и от пленарна зала за формата на бюджета. Кирил Петков стана ли главният кадровик на републиката? Не. Такова нещо нямам и изказването му беше видно. Кабинет се излучат експерти. Няма кадруване, има експерти. Споговорим за дерогацията. Правителството така предприема ли мерки за това да не се внася петрол от Русия, да се видят нещата, не в последния момент, както сме свикнали? Ами точно това беше и нашата позиция, за да не бъде за 3 дни, ами да в крайна сметка да има достатъчно период от време, в което ние да реагираме адекватно, така че да няма нарушаване на пазара и дигане на цените както на горивата, така и до крайния потребител. Така че смятам, че времето, което ще отнеме до в крайна сметка влизането си на дерогация, ще позволи достатъчно време на правителството да реагира адекватно, да предприеме необходимите превентивни мерки. Власт срещу дерогация, това ли е канадската борба? Не, разум срещу дерогация. Не е власт срещу дерогация.